Както знаете, тази работа е разработена в връзка с научните разработки по проекта, който е финансиран от фонд научни изследвания, разработени от екип от факултета по дентална медицина и колегите от медицински колеж Варна. И най-напред да започнем, така както аз обичам да се изразявам, и реда на нашите презентации от самото начало до сега беше от общото към конкретното. Вече колегите от първата част на първата лекция на втората част представиха конкретно машини, които се използват и намират приложение за дентална медицина. И аз започвам своята презентация първо с класификация на технологиите за изработване на дентални конструкции. Те биват основно 5 групи – технологии, които работят на принципа на пластична деформация, присъединителни технологии, изработване на компактни детайли, технологии за изработване чрез отнемане на материал и изработване чрез послойно изграждане. Към технологиите от изработване чрез отнемане на материал, понеже те най-често се използват, влизат стандартните процеси – резбъване, фрезоване, пилене, шлифоване, полиране и съвременните CAD-CAM фрезоване. И последната технология, която може би е новост за колегите от Технически университет София, Варна и от Русенски университет – така нареченото лазерно фрезоване, което го видяхме и имам клипче на такава работеща машина на Световното дентално изложение в Кьон през март тази година. Така че това е съвсем нова технология. В момента само прототипи на машини има разработени. Фрезоване е сложено в кавички, защото процесът се базира на процеса на лазерна аблация. Нали, т.е. чрез отнемане на материал, чрез изпаряване на материала посредством нагряване с лазер. И към последната група нови процеси, които са възникнали преди 20 години, изработване чрез послойно изграждане, влизат стереолитография, напластяване на материал, избирателно стопяване с електронен лъч, избирателно лазерно синтероване, избирателно лазерно стопяване и мастилено струен печат. Всички тези технологии много добре и подробно бяха разгледани от предходните колеги. И сега да започнем с първите CAD-CAM системи, които са намерили приложение в денталната медицина. Те са разработени на принципа на технологиите на производство чрез отнемане на материал. При тях, както каза и колегата Софронов, използват се заготовки, които имат предварително които са предварително оформени във вид на блок, че вече ги видяхте. Какво е важно да се знае при тях? Че материалът, който се залага, е с предварително дефинирани и гарантирани свойства. Процесите на фрезоване се извършват с фрезери или диамантини дискове на конвенционални фрезови машини, които вие видяхте в предната презентация. При тях има внимателно планирана технология на инструмента и приложението в денталната медицина много добре беше иллюстрирано от колегата Софронов. Използват се за изработване на метални или керамични коронки и мостове. Основното предимство на тези технологии е, че за кратко време се изработват сложни форми, които е невъзможно да бъдат изработени по други начин с класическите технологии, използвани в зъботехниката. Но има някои ограничения. Точността на ажустиране на вътрешния контур, това за което колегата Софронов каза, че е много точна, но все пак тя зависи от минималния радиус на инструмента, с който се фрезова. Не можем да получим, нали, все пак отлична точност на ажустиране. Освен това, много добре беше споменато, че много голяма част от материала изхвърля във вид на стружки. При някои случаи, при някои конструкции се достига до 90% материал. Инструментите в някои случаи са с ниска дълготрайност, защото има абразивно износване и освен това, когато се фрезоват вече синтеровани, твърди керамики, тогава в процеса на обработка на фрезоване може да се получат пукнатини на конструкцията, което не е желателно за нейното качество. Тези ограничения могат да бъдат избегнати чрез
новите технологии за послойно изработване, като в български език е навлязла и чуждицата адитивни технологии, което идва от английското Additive Technologies. При тези технологии детайлите се изработват чрез полимеризация, стопяване или синтероване на материали в последователни слоеве с предварително зададена дебелина. При тези технологии може да се произведат геометрични форми и обеми без голямо количество отпадък на материал. Колегата Минев засегна много добре различните терминологии. Използват се в английския език free form fabrication или производство на свободни форми. Първоначално тези процеси, понеже са били използвани за изработване на прототипи, тези процеси са познати като rapid prototyping или бързо прототипиране, но понеже вече са навлезли много в производство, в самото производство на детайли, възниква термина rapid manufacturing. Използва се много и термина 3D printing. Но според нас терминът, който най-пълно характеризира тези технологии на български език, е послойно производство или послойно изработване, т.е. layered manufacturing. И ние за първи път в нашите научни разработки започваме да го използваме и го предлагаме сега с нашата работа по този проект на научната общност в България като синоним на чуждицата Additive Technologies или адитивни технологии. И сега директно преминавам към технологиите за послойно изработване, които най-често се използват в денталната медицина. Това са стереолитографията, изработване на модели чрез напластяване на материал, избирателно стопяване с електронен лъч и избирателно лазерно стопяване или синтероване и мастилено-струния печат. Какво е характерно с две думи за тези технологии и какво е приложението им в денталната медицина, защото като принцип на работа колегите много добре ги обясниха. Стереолитографията в денталната медицина се използва за изработване на физични модели на човешката анатомия, беше показано от колежката Близнакова, планиране на хирургични процедури, конструиране на индивидуални импланти, производство на хирургични водачи за поставяне на дентални импланти, временни коронки и мостови, пластмасови модели за отливане от метали и сплави. Изработване на модели чрез напластяване на материал или Fused Deposition Modeling се използва за изработване на восъчни модели за отливане на метални сплави. И само да вметна, че ние с нашия принтер вече сме отпечатали от два вида пластмаси. Четиричленни дентални мостове, които ще покажа тяхните изследването тук в тази презентация, и същия виртуален 3D модел го предоставихме на колежката Близнакова и тези мощчета, които тя показа в нейната презентация, отпечатани на двата принтера с различен процес на работа, нали, тя ще ни ги предостави да направим сравнителни изследвания. Другия процес, избирателно стопяване с електронен лъч, се използва за изработване на пориозни структури от биосъвместими метали и сплави, чист титан, титанови сплави, кобалт-хромови сплави, като точността на детайлите обаче е ниска и в порядъка на 3 до 4 десети от милиметъра. Грапавостта на тези конструкции е сравнително голяма, като средното аритметично отклонение на грапавостта ERA стига дори до 25 микрона. Изработват се индивидуални импланти за ортопедия и лицево-челюстна хирургия. Тази технология не е подходяща за скелети на протези, корони и мостови поради точността, ниската точност и високата грапавост на детайлите. Selective Laser Melting или Selective Laser Sintering. Това е избирателно лазерно синтероване, когато се работи с полимери и керамика, което показаха колегите преди мен, а когато се работи с метали и сплави, тогава имаме избирателно лазерно стопяване. Тези технологии са много подходящи за приложение, особено в протетичната дентална медицина, защото позволяват да се използват цялата гама дентални материали. Термопластични полимери, моделажни восъци, метални материали, керамики и термопластични композити. Тези технологии се използват за изработване на лицеви протези,
скелети, индивидуални матрици за тъканно инженерство от полимери и композити, а металите се използват за изработване на ортопедични дентални импланти, дори и спориозна структура, дентални корони и мостове, скелети за частични протези от метали и сплави. Масилено-струйният печат се изработва за дентални, се използва за дентални модели, водачи на ортодонтски брекети, хирургични водачи за поставяне на импланти, шини за уста и за сънна апнея. И сега малко за възможностите на нашия принтер. Той е на фирмата Rapid Shape и от D30 гамата. Принципа на работа е послойно изграждане на модела посредством фотополимеризация на течен мономер. Техническите характеристики включват, колегите тук говориха за осветяване с лазерен лъч. При нас се осветява, източника на светлина е LED. Работната платформа е 110 на 62 мм, максимална височина на конструкцията 85 мм. Точността е плюс-минус около 29 микрона. Предназначението на този принтер е за изработване на модели, индивидуални отпечатъчни лъжици, хирургични водачи, временни мостови и коронки, отливни модели, гингивални маски, бази за протези и протектори. Като всички тези приложения, всички тези конструкции се изработват от различни видове полимери. Така, ето виждате, всеки вид полимер е предназначен за различен вид конструкция. Тук сме показали само нашите стандартни образци за измерване на и за анализ на геометричната точност на 3D принтираните детайли. Целта на изследването, което проведахме, е да се установят експериментално възможностите на 3D принтера за производство на стандартни образци и на дентални конструкции от различните видове пластмаси и да се подбере пластмаса, която да е подходяща за изработване на модели за отливане на конструкции от сплави, за да се продължи работната програма на проекта. Едно малко пояснение, защо имаме тази втора цел на изследването, защото нашия принтер е ново поколение, който беше подбран по време на нашето посещение на денталното шоу, световното дентално изложение в Кьолн. И материалите, които той използва, в комплекта материали няма разработена пластмаса, от която да се изработват модели за последващо отливане от метали и сплави. Така че ние сме заложили в програмата такива изследвания и трябва да открием измежду наличните 6 мономера, кой от тях е способен и дава възможност за продължаване на работата ни по програмата. За да оценим точността на образците, изработени от всичките видове полимери, мономери, които ни дадаха, ние първо отпечатахме кубични образци с размери 5 мм. Като ги отпечатахме в два варианта. На едните купчета бяха, основата беше успоредна на основата за отпечатване, а другите бяха под ъгъл, под наклон 45 градуса. Колегата Минев показа стандартен образец за изпитание на точността. Аз затова го помолих да покаже този образец. Да, има такива стандартни образци, но понеже нашия принтер и нашите изделия ще бъдат за приложение в дентална медицина, където имаме много малки обеми, ние се постарахме да намерим образец, който да има обем максимално близък до обема на едно мостово тяло от една мостова конструкция. Затова сме подбрали куб с размер 5 мм. Освен това, отпечатахме и 4-членен мост от материала NextDent C+B, който е предназначен специално за отпечатване на временни мостови и коронки, защото тези мостови, които виждате след това, окончателна фотополимеризация, те могат да служат, поставят се в устата на пациента, нали, за временно ползване, докато се изработи готовата конструкция. Как изработихме 3D виртуалния модел, за да изработим тези 3D принтирани образци? Първо направихме един гипсов
използвахме един гипсов модел, по който ръчно беше направен ето восъчния моделаж. Беше отлят от кобалт хромова сплав един основен мост модел и той послужи за... Той е сканиран и от него е направен виртуалният 3D модел, от него е направена и една силиконова матрица за изработване след това на восъчни модели, от които по-нататъка по стандартна технология се отливат другите образци за изследване. Защо направихме тази технология, нали, на експеримента, тази последователност на експеримента, за да имаме добра повторяемост на всички образци, които изследваме. И само да допълня, че ето по този 3D модел колегите от София ни принтираха и восъчните модели за отливане и след това директно от този модел ни изкараха селективно лазерно стопени. По метода на селективно лазерно стопяване ни изработиха и металните мостове. Какви изследвания направихме на образците? Първо изследвахме отпечатъка на изгаряне, като купчетата по визуален и тегловен метод. След това изследвахме геометричната точност на купчетата и на мостовите и гръпавостта също на двата вида образци и точността на ажустиране на мостовите. Виждате тук част от измерванията, които сме направили. И сега към получените резултати. Защо направихме изследване на остатъка на изгаряне на всички пластмаси? Защото в процеса на точно леене един модел от восък трябва, след като се постави отливната форма в пещта, за да се нагрее до температурата на заливането изтичния метал, восъка трябва да изгори без остатък. Затова ние направихме този експеримент. Виждате тук купчета от всеки вид пластмаса. Бяха поставени в тези потички и след това бяха изгорени при температурен режим изотермично загряване до температурата на накаляване на отливната форма. И след това по визуален метод беше определен къде има най-малък остатък. Оказа се, че най-малък остатък дава пластмасата Next Dent Surgical Guide, като преди изгаряне образците бяха претеглени на точна везна и след изгаряне остатъка също беше претеглен. Surgical Guide дава също една много малка тегловен процент остатък. Следващия експеримент, следващото изследването беше, това беше геометричната точност на кубичните образци. Бяха измерени страните, както и диагоналите, за да знаем пък дали има точен куб или не е ромбична фигурата. И какво се видя, както колегата Минев показа, ние сме заложили размер 5 в нашия виртуален модел. Най-малки отклонения на размерите, пак се оказа, че има пластмаста, имат моделите изработени от пластмаста Next Dent Surgical Guide. Те също имат и много, нямат отклонение в размерите на двата диагонала, независимо от начина на разположение на купчетата хоризонтално или под наклон, докато всички други пластмаси дават, нали, размер в плюс. Когато изследвахме средното максимално отклонение на размерите, пак се оказа, че тези купчетата, които имат хоризонтално разположение и са от пластмаса Surgical Guide, също имат едно от най-малките средни отклонения на размерите. След това е пластмаста Next Dent Model Ortho и Next Dent Tray. При разположение под наклон, Surgical Guide също даде едно от най-малките отклонения и Next Dent Tray. Средно отклонение, така сравнително малко, даде и пластмасата Next Dent C плюс B. Наблягаме на нея, защото ние отпечатахме временната конструкция точно от тази пластмаса, но максималните отклонения, виждате интервала на вариации на максималните отклонения на размерите, т.е. Surgical Guide и
Трей дават най-малки отклонения на размерите. Извинявайте, аз тук просто не го виждам от този ъгъл. Така, какво се оказа, че в тази таблица са показани дебелината на слоевите, които полимеризират? Няма дебелината на слоевите, при нашия случай не оказва влияние върху средното максимално отклонение на размерите. Когато се замислихме за причината, защо е така, защо тези, защо примерно ето тази пластмаса, която има най-малък, най-малка дебелина на полимеризационния слой, защо тя има такова голямо максимално отклонение на размерите, няма минимално, това се оказа, че най-вероятно оптичните свойства на самата пластмаса оказват голямо влияние. Surgical Guide и Tray са те са прозрачни, следователно позволяват полимеризация на по-дебел слой, а тези са с плътен цвят, те са непрозрачни и затова трябва да се полимеризират при по-малък слой, но понеже имат, те са с плътен цвят, непрозрачни, най-вероятно не може да полимеризира качествено, пълно, целия слой и след това при последваща полимеризация, при последващо облъчване, вследствие на окончателната полимеризация се създават вътрешни напрежения и оттам има такова голямо разсеяване на размерите. Геометричната точност на четиричленния мост, виждате тук долу в тази този ред, това са размерите на основния мост модел, който е от метал. След като е сканиран и по него е изработен точен 3D виртуален модел, ние очакваме, че размерите на 3D виртуалния модел са абсолютно същите, както на металния модел образец. И се оказа, че размерите на пластмасовия 3D принтиран образец са с около 1/2 по-големи от тези на основния мост модел или респективно на 3D виртуалния модел. Изследванията на грапавостта показаха съвсем очаквано по-ниска грапавост на купчетата, които са принтирани при хоризонтално разположение. Ние имахме уверение от фирмата производител, че ще има абсолютно еднаква гладкост както по хоризонталните повърхни, така и по вертикала, но това абсолютно не е вярно. Виждате, грапавостта на вертикалните повърхнини е може би на 2-3 пъти по-висока, тук даже при C+B е още по-висока. Съвсем очаквано грапавостта на тези купчета, които са принтирани под наклон 45 градуса, е по-голяма от тези, които са изработени при хоризонтално разположение, като тези повърхнини, които са под наклон, тези имат по-голяма грапавост, отколкото повърхнината разположена вертикално. И тук е една много интересна констатация. Повърхнините, които са печатани последни, имат по-голяма грапавост от тези, които са в началото. Това не можем да кажем защо е все още. Това са първоначални изследвания, но тук виждаме някакви дефекти. Вероятно това е при грешката на самата машина в процеса на предвижване на масичката. За сега това предполагаме, че е причината. Когато направихме средните стойности на средното аритметично отклонение на грапавостта, установихме, че при хоризонтално разположение на купчетата тя не влияе от дебелината на принтирания слой. Но когато купчетата са разположени под наклон, много добра ясна тенденция се вижда тук тъмносините стълбчета, че грапавостта на купчетата, изработени от различна пластмаса, зависи от дебелината на отпечатания слой, както е показано и тук на фигурката. И много интересно, дебелината на слоя, както ви казах, не оказва влияние върху точността на размерите, а върху грапавостта. По-скоро влияе върху грапавостта. Грапавостта на четиричленния мост
Това е грапавостта на кубичните образци, когато измерихме грапавостта по доктор Джендов да ми помогне по вестибуларната страна на втори премолар, така ли е? И установихме, че средните стойности на ЕРА са в порядъка на 1,8 и приблизително 8, което е същата стойност на грапавост на куб, отпечатан по 45 градуса от пластмасата на XDN C плюс B. Така че вярно сме работили, стойностите на коронките, на грапавостта на коронките отговарят на стойностите на куб, който е разположен под наклон. И сега точността на ажустиране. Виждате тук, когато самия мост отпечатан се сложи върху гипсовия модел, виждате отстояние, той не може много плътно и добре да прилепне. Направена е силиконова проба за оценка точност на ажустиране и какви са резултатите. Измерени са дебелината на силикона в точките, показани на схемата по-горе, и се оказа, че ето в тези равнини, тук където са показани със стрелки, по тези повърхнини, въобще няма силикон. Дебелината му е 0, т.е. моста плътно прилепва по пънчетата на гипсовия модел, което най-вероятно се дължи на тези деформации вследствие вътрешни напрежения след окончателната полимеризация. Това е за сега наше първоначално мнение. И тук в изводите предлагам да не ви ги чета, защото аз ви казах до момента основните неща, но най-малък остатък след изгаряне и най-голяма точност и сравнително минимално средно отклонение на размерите дава пластмаса Next Gen Surgical Guide, така че ние избираме нея за по-нататъчна работа по експеримента за отливане на дентални мостове от кобалт хромови сплави. Това, което ви казах, точността на размерите не зависи от дебелината на полимеризационния слой пластмаса, а зависи по-скоро от нейните оптични свойства. Грапавостта на повърхнините зависи от дебелината на полимеризиращия слой и грапавостта на повърхнините, които са разположени хоризонтално, е по-малко от тази на тези, които са разположени под наклон. И че силиконовата проба показва, че има нужда от допълнително ажустиране на мостовете след 3D печат. Не можем просто да изработим пластмасовата временна конструкция, да я сложим в устата на пациента. Налага се допълнителна доработка, напасване, както казваме ние инженерите. Да, и в по-нататъчните изследвания според работната програма ще работим за сега с Next Gen Surgical Guide, като имаме уверение на фирмата производител на материали, че ще ни достави и пластмаса, която се използва за изработване на модели, от които ще се отливат метални детайли. Всичкият този експеримент беше извършен в рамките точно на един месец след доставяне на 3D принтера и обучението. Беше извършен с огромно положен труд от Диана Павлова, която е специалиста в 3D принтирането. Доктор Джендо Джендов извърши всичките измервания. Вие не можете да си представите какъв огромен обем от работа беше това. Плана на експеримента беше съставен с съдействието на асистент Максим Симов и аз като идеолог. И участници в проекта, благодарение на които този проект успешно се осъществява, това са доцент Методия Бъджиев, доктор Ивета Катрева-Бозукова, Светлана Пенева, Валентина Великова, и проекта се осъществява с ръководството на доцент Цветан Тончев. Той е финансиран от фонд научни изследвания към Министерството на образованието и науката на Република България и е предназначен за научни изследвания и за обучение на студентите по дентална медицина и зъботехника в 3D принтиране и приложението му в съвременните методи за лечение в протетичната дентална медицина. Благодаря за вниманието!